Аз бях само на 15 години, а той доста по-голям. И татко обожаваха песните на ладино. Шиехме дрехи по цял ден и на свещи до късна нощ, докато очите ми спираха. Всяко семейство си има своите родови легенди. Ето какво знам аз за историята на моя род. Прабаба ми по бащина линия живяла в Истанбул. До 1850 година родила няколко деца и всички до едно умрели малки. Когато през 1853 година се родил нейният син Яков, тя веднага го нарекла Меркадо, което на ладино означава откупен. Така че като дойде за него ангелът на смъртта, да не го намери. Затова дядо ми има две лични имена – Яков Меркадо Албухайри. Явно номерът минал, понеже ангелът на смъртта го търсил цели 80 години и накрая го намерил. Дядо бил амбулантен търговец. Продавал сладкиши и бомбони, които носил в торба на рамо. През 1882 година жена му умряла и той дошъл в България. Довел невръстният си син Соломон, който после ще порасне, ще се ожени и ще му се роди дъщеря, т.е. аз. Дядо продавал всякакви дреболии, игли, кърфици, сладки и бомбони. Моите другарчета го обожаваха, защото джобовете му винаги бяха пълни с бомбони и ги раздаваше на всяко срещното дете. Редовно ходил да се моли в нашата синагога, където имал запазен стол срещу тевата. А това е моят баща Соломон Албухайре. Той е роден в Истанбул през 1880 година. Доколкото знам, него го сгодили за майка ми, която е от Пловдив, с помощта на сватовници. Двамата се оженили в синагогата в Пловдив. Ето ни, майка ми, брат ми Жак, който е роден през 914 година, и моя милост. Аз съм родена през 916 година, след мен и брат ми Майер, роден 24-та година. Ще ви разкажа за Бургас. Вкъщи си говорехме на ладино, а градът беше пълен с евреи търговци. Едни бяха млекари, други разнасяха всякакви стоки. Ние всички бяхме сефарадски евреи, с изключение на две семейства ешкенази. Имахме голяма двоетажна къща, точно до турската баня. Мама ни водеше там да се къпе всеки петък. Бургас беше особено място. От едната ни страна живееше гръцко семейство, от другата страна беше арменския поп. Едно семейство българи, а също и турското семейство, което държеше банята, живееха срещу нас през улицата. Семейството на майка ми на излет край Велинград през 20-те години. А дядо ми по майка се казваше Майер Леви и беше търговец на платове от Пловдив. А това е нашето семейство в Бургас през 30-те години. Тогава времената все още бяха добри за нас. Това си личи и по това как сме облечени. Бях 14 годишна и учих в българско девическо училище. В Бургас имахме много най-различни еврейски организации. Ашумер Ацеир, Бетар, Макаби, но се разбирахме помежду си добре. Тук съм с група приятели, заедно карахме курса, за да станем еврейски учители из цяла България. След като завърших учителските курсове през учебната 36-37 година, прекарах 2 години в София. През 1938 година
постъпих на работа в еврейското училище в Бургас. Там е направена тази снимка. Знаете ли, и до сега си спомням свежия солен въздух край брега. Чувам глъчката на хората във водата. Помня и тази рокля. Беше розова. Бях учителка по иврит в еврейското училище. Бях млада, само на 21 години. Но обичах децата и те ме обичаха. До мен е Флора Анжел. Ето го и Сабето. Той после стана лекар-невролог. Живее и работи в Бургас. Момчето до него е Морец, който като порасне ще стане голям пианист. Той емигрира в Израел. Слабото момиче от лявата ми страна се казва Симхайка. А тук момичето в средата играе ролята на царица Естер. Казваше се Бела Сиди. Много години след това, като се върна от Израел в България, Бела дойде да ме види. Моят колега, другият учител, е Мойс Коен. После дойде войната. Трябва да кажа, че като малка не бях усетила никакъв антисемитизъм, но щом стана гимназистка, го изпитах върху себе си. През 1941 година ни накараха да закрием еврейското училище. Трябваше да нося жълта звезда. Беше абсолютно задължително за всички ни. Ако не носиш и те хванат, затвор. Не можехме да излизаме навън след 9 вечерта, а в някои градове на евреите беше забранено дори и да пазаруват през деня. Започнах работа в бомбонена фабрика, защото трябваше да свързвам някак двата края. Там работехме заедно с брат ми Жак, докато него го взеха в лагер за принудителен труд. След някое време през март 1943 година ни казаха, че ще бъдем депортирани. Длъжни бяхме да приготвим всичко. Баща ми беше много болен, но въпреки това се приготвихме. Товарните коли бяха спрели пред къщи. На определения ден всички се бяхме събрали и чакахме. Изведнъж ни казаха, че всичко се отменя и че си оставаме вкъщи. Всичко, което се знаеше, беше, че и нашите ни карат в Полша, както евреите от Беломорието. Разбира се, не знаехме какво става в Полша. По-късно разбрахме, че сме имали голям късмет. След войната повечето български евреи заминаха за Израел. Нашето семейство остана. Баща ми почина в Бургас през 1948 година и майка ми се премести да живее с мен. Двете отбелязвахме всички празници по наш си начин, но самотно, винаги само двете. Отминали бяха дните на големите общи празненства. Навсякъде из България синагогите запустяха и се превърнаха в развалини. През 1945 година брат ми Жак се ожени за Грация, а Майер се ожени за Мария. Създадоха си свои семейства. Аз завърших университета с докторат, известно време бях университетски преподавател, а след това работих като учителка дълги години. Изучих хиляди ученици, но разбира се, еврейските училища си останаха затворени до едно. Дойде 1989 година с големите промени и макар че бях вече пенсионерка, се втурнах да помагам, за да възстановим еврейския живот в България. Едно от първите неща, които свърших, беше да помогна да основем клуб Здраве. После с моите приятели организирахме клуб на говорещите иврит.
Сега вече си имаме и клуб, който нарекохме Клуб Златна възраст. Там ние, пенсионерите, се срещаме всяка събота след обед. И си спомняме как живеехме в нашата сефаратска общност някога. Всъщност, не чак толкова далечното минало. A la una yo nací, a las dos me engrandecí, a las tres tomé amante, a las cuatro me casé, a las tres tomé amante, a las cuatro me casé. Dime, niña, ¿dónde vienes? Que te quiero conocer. Dime si tienes amante, te lo haré defender. Dime si tienes amante, te lo haré